Регионална изпълнителна академия започна за първи път у нас по инициатива на Европейския институт за иновации и технологии и Университета по хранителни технологии в Пловдив. Академията среща представители на публичния сектор, експерти, работещи в областта на агрохранителния сектор, академични среди и европейски институции. Темите на дискусиите са свързани с кръговата икономика и разхищението на храна. Целта е да се повиши иновационния и предприемаческия капацитет. В иновационните проекти от няколко години на IT Food има един четвърти елемент в триъгълника на знанието и иновацията и той се нарича комуникации и разпространение на знания. Ето по това нещо ние страдаме и аз мисля, че трябва да насочим нашите усилия следващата година. Програмите на IT Food, съвсем накратко, те са насочени в различните фази на развитие на една стартираща компания, от идейната фаза, през бизнес моделиране и изготвяне на бизнес план, до международни партньорства и акселерация. Това, което през тази година изпълнихме, бяха различни формати, в които можеха да се включват както иноватори, така и представители на научните среди или пък млади фермери. Форматите на IT Food предлагат много добро взаимодействие с други експерти с допълващи се профили и смятаме, че 22-а година трябва заедно да разгърнем пълния потенциал на тези програми, за да може да има повече участие в тези инициативи от България. Знаете, че ние сме така. Радвам се, че успяхме да дадем началото и пътя проправихме на IT Food в България и така се чувствам доста горда, че съм допринесла с това. До миналата година наистина нямаше как да въобще да говорим за IT Food. Виждам, че нещата се надграждат, организациите се увеличават и от това наистина няма нищо по-хубаво. Тази стратегия Farm to Fork, колкото и да е стратегически документ, т.е. тя посочва пътя или ангажимента на Европейския съюз, как би искал да се види през 2030 година, тази стратегия впоследствие трябва да бъде по някакъв начин, зависимост от нуждите и ситуацията в страните членки, видяна в стратегическите планове и резултатите ние трябва да ги гоним на европейско ниво чрез всички стратегически планове. Комисията я представи през 2020 и реално това ще бъде един път, по който всички ние трябва да вървим, така че Европейския съюз да стане първия неутрален по отношение на климата континент, което показва една доста амбициозна, както виждате, цел за напред. Ако вземем на парче всяко едно действие, което комисията предлага и правим оценка на въздействие само на отделните действия, ние няма да добием представа за ефекта от Farm to Fork и дали то няма да доведе до намаляване на доходите на земеделските стопани. Включително имаше и притеснения за изнасяне на производства извън Европейския съюз в трети страни. Всъщност това, което предложи комисията, вие го виждате на екрана, са няколко теми в частта първично производство говорим, но като цяло в първичното производство целите на ниво вече само Европейски съюз говорим е 50% намаляване на употребата от химични пестициди и на 50% на опасни такива, намаляване на загубите на хранителни вещества с поне 50%, без да се влошава плодородието на почвата. Знаете, тук имаме предвид намаляване употреба на торове с поне 20% и 50% намаляване продажбите на антимикробни средства и темата с биологичното земеделие. Светлана Боянова допълни, че Европейската комисия предвижда нова законодателна рамка за устойчива хранителна система. Целта е да има изчерпателен набор от общи принципи и изисквания.